дойдоха. И тук изчистиха, казали така, аз съм се разбрал с една госпожа, там от Опия чистота, вторник и се обадих към Мила да изчистим и малко. Да, обаче били, казали, и идват и двама полицаи тук, новите ми кирета. Дойдоха, казаха да се махна, да ни им преча, те е чистили. И събрах, дори имах стока за 60-70 лева и не я хвърлиха, дори готовят. Даже и хляба ми, дрехите ми, всичко, което ви... Ето виждате кой е гол. Продължавам тук, докато умра. Накрая съм решил така. Имам една туба киселина, ще е поле отдолу, лягам и ако остане човек, от мен и остане. Аз от тук съм казал, че няма да се махна. Каквото искат да правят, но че нямам да събирам кашони, пак ще събирам. Не мога да стоя гладен. Ето вижте, има, гледайте, има, мирисал съм със целия. Значи от един месец нищо не съм се къпал напред-назад. Предлагам ти на теб някакво жилище, някакво настаняване в дом. Да, в дом при някакви възрастни хора, аз като влеза трябва да умра. Защото аз малко не ми е добре и се прягам. И така една зоня съм много лоши, то вида човек, че е зле и... Получавам отрицателно и се разболявам аз. Не съм добре и със здравето, и с... Той теб си предлагали място, но ти не искаш. Да, някои домове такива, какво да я да гледам аз, като гледам у нея хора как се мъчат, то аз повече се мъча. А ти ходи ли си заобщо да видиш? Пръщаха някои хора, един от които вече почина, там прибит от наркомания и пак полиция и прокуратура. Е, ти ходи ли в дома, който ти предлага? Не, ходил съм в други, съм видял какво е.